Така, значи здравейте. Аз съм Христо Велев и съм част от Bottleship VFX, която е нова малка компания, която започнахме с един друг ефектс артист, мой приятел. И се занимаваме с визуални ефекти. Правили сме в доста такива продукции, които са тежки от към визуални ефекти. До сега започна с 2012, после Sucker Punch, Hindenburg, Red Tails, Iron Man 3, Man of Steel и други такива по-малки, между другото, Die Hard 5 и така нататък. И ние се специализираме в тежки динамики, което означава основно разрушения, в които има твърдотелни динамики, меки тела, пиротехники с огньове и пушеци и така нататък. Частици, което е фактически обхваща всичко това. И всякакви такива флуидни неща, в общи линии тежки ефекти, които са по принцип трудни за правене от хора, които не са специализирани в това, защото, нали, е доста интересна и така сложна област и защото ни харесва. Така, за самата презентация, това, което исках да ви покажа, е целият процес, който протича, когато се прави един голям, тежък сравнително ефект в една филмова продукция, защото аз си спомням много добре, когато започвах, че имах знания върху всичките, нали, неща, как работи самия софтуер и така нататък, нали, как се прави, кои копченца като се натискат, какво се получава. Обаче ми беше, нали, нямах никакво знание относно как всичко това работи заедно, за да се получи нещо сложно в една голяма продукция. И, нали, това беше най-голямото разстояние, което трябваше да измина, нали, за да можеш да стигна от това да знаеш как да изграждаш отделни елементчета, в това да знаеш как може как се получава целият сложен голям ефект, цялата сцена. И ще ви разкажа нещата основно върху така от гледна точка на един ефект с екип, които са, разбира се, част само от продукцията, но от наша гледна точка най-важната част. И ще се фокусираме върху тежките сцени, т.е. тези, в които има най-голям дял ефекти, в които те са най-сериозни, нали, най-тежки за правене, защото обикновено в една продукция винаги има една пирамида на самите шотове и най-обикновено има много голяма част такива, които са сравнително прости, има известна част, които са малко по-сложни и е малък брой такива, които са, нали, наистина тежки и сложни. Те са, разбира се, най-интересни те включват най-много тези малки звена, които ще разгледаме и, нали, от тях може да се извлечем най-така изводи за най-пълна част от целия процес. И ще ви показвам неща с пак за тези от Red Tails и Iron Man 3, просто да ви покажа коя парче от мозайката къде влиза. И накрая искам да кажа, простете за чудиците, защото много неща са термини, много думи са такива директно заети. Така, значи в началото целият процес започва с обектите и ресурсите, които участват в самата динамика. И искам да ви покажа една малка графика. Това в общи линии представлява самия, така, доста просто и в доста едро посочен процес, в който, през който минава една сцена, за да стигне до крайния резултат. И виждате, че започват анимация, но всъщност най-в ляво на цялото това нещо, преди да изпробвам показалчето, ето, преди да се стигне до анимацията, основното нещо, от което започва, са самите обекти и ресурси, нали, assets понякога се наричат, доста често. Тоест, това са нещата, които идват при самия ефект с екип, от към чисто, нали, модели, текстури и така нататък, които са подготвени сега от продукцията. И когато трябва да се прави динамика с тях, даже преди въобще да се започне нещо, каквото е било, ние знаем от режисьора какво ще се изисква. Примерно в Red Tails, нали, има, да речеме, цялата влакова композиция. И когато видите, примерно, основния герой, че е локомотив като ето този, на нас ни е ясно, въобще ли ни знаеки какво трябва да направим, защото трябваше да се... Режисурата казва, че трябва да се направи, да речем, локомотив, който се търкаля, и на нас ни е ясно, въобще ли ни започваме да си мислим как да го реализираме. И горе-долу ни е ясно какви трябва да са изискванията към самия модел, защото когато хората моделират обикновено някакви неща и ги текстурират, те ги правят, за да се рендват само,
което е окей, и е наистина, нали, хората са се научили как да оптимизират неща, да махат неща, които не са нужни. Обаче това за нас не върши работа, защото винаги, когато трябва да се разруши нещо, например, трябва да имаме нещата, които са отвътре. Да речем, примерно на самия локомотив, на нас ще ни трябват отвътре разни тръби, в там колелата му ще ни трябват всичките такива метални механики, части, парните му, резервуари и прочие, защото иначе може просто да отворим нещо като черупки вътре, да няма нищо, което, нали, не върши кой знае каква работа. И освен това, сложността в модела просто ни позволява да създаваме повече неща в него. Тоест, нали, ако има, примерно, когато разрушаваме някаква кола, да речем, ако имаме повече неща вътре в под капака, повече двигатели и такива бутала и всеки такива неща, по-подробен модел, ние просто имаме повече неща, които мога да разхвърляме наоколо, да изкривяваме и така нататък. Но точно обратното на това изискване, от друга страна, е изискването за размерите на самия обект, защото се получава доста често така, че пак хората, които моделират за рендване, се получава така, че нещата са доста високи резолюции и обикновено хората се застраховат и така колапсват един турбосмут отгоре на всичко и се получават неща, които са с доста полигони и ние, разбира се, се стараем да стигнем някакво максимално така благоприятно благоприятен баланс между детайлността на самите обекти и размерите им, т.е. въобще ни гледаме да премахнем излишните твърде много полигони, защото просто тези неща, които трябва да се прави динамика с тях и трябва да са хиляди обекти заедно в нещо, което се налага да ги търкаля и те трябва да се сблъскват едно с друго и да се превръщат в специални такива воксел репрезентации за гридове, т.е. да се правят сложни операции с тях, когато те са с твърде много полигони. Това наистина забавя. В крайна сметка, нашата цел е да направим нещата възможно най-бързи, защото колкото по-бързо върви всяка стъпка, толкова повече ние може да повторим целия процес и да изградим повече, да вкараме повече детайла в целия шот. И това, което казах преди за пълнота, е, че имаме нужда от всякакви такива нещица, които може да има в самия модел. Примерно, ако имате къща, с която трябва просто да се ренде, знаете как се прави. Имате въобще ли една кутийчеста работа с, може би, моделирани отвън неща и прозорци и така натък. Ако ние правим къща за динамика, която трябва да разрушаваме, имаме всичкото обзавеждане вътре, имаме всичките слоеве на стените, които са, примерно, нали, има гради, има мазилки, има кабели в стените и така натък. Всички тези неща, тая пълнота много ни помага, за да може да добавим интерес в самия ефект, за да може да има повече неща, които се движат и да правят интересни неща. И разбира се, има разни важни малки странности, които са примерно такива неща, които отново, нали, не пречат на рендването, обаче за нас не, нали, правят нашия живот много труден. Например, хора, които използват групи, нали, не може да използваме групи, не може да използваме такива. Добре да нямаме странни трансформации върху анимирани обекти, някакви такива неща, нали, материали, които са. Понякога имаме концепции как да работим с материалите, т.е. всички материали ги събираме в един мултисъб материал, което е за една цяла група от обекти и ги прилагаме върху него, които са просто такива технически неща, които синхронизират самия обект с начина, по който ние работим, за да може след това нещата да върват по-бързо и може с малко усилие в началото да се забърза много целият процес нататък. И след това в следващата стъпка, анимация и хореография, в общи линии се върши най-важната част от работата. Това е момента, в който се определя как ще изглежда самия ефект, т.е. в такива присъщите му и най-важни страни. Например, ако отворим. Ето е този шот, например, ако погледнем. В началото, когато е анимирано цялото това нещо, ние правим така, че анимираме за ефекти, нали? Т.е. анимираме така, че за нас анимацията режисира самия ефект. Защото най-важните две неща, които са необходими винаги, до сегашния ми опит, които се изискват от сложните ефекти, са, те трябва да са режисируеми и да са детайлни. И тъй като има фундаментална трудност в това да се режисират хаотични неща, защото когато се работи с една система така твърдотелна, с много малко
че ти с много парчети или в особено една система, такава газова, в смисъл с пушек или огън или вода, те се режисират по принцип доста трудно, особено газовите там флуидните системи. Затова това, което ние правим е, че ние режисираме чрез анимацията най-големите събития, които трябва да се случат. И, например, в този шот, да речем, може да видите доста лесно как са режисираните събития. Примерно, това е едно режисирано събитие тук, което е направено при анимацията и получава се някакъв аниматик, просто който с някакво много просто движение задава къде ще се случи интересното нещо. И т.е. има едно събитие тук, след това може да видите, че от другата страна има още едно събитие и това тук нещо се отчупва. След това виждате как това тук нещо се килва и след това има едно подскачане, т.е. То пада и се удря в една издатина по самия хълм и след това отскача нагоре, така. Поведението на самата кола, начина по който скоростта и посоката и колко пъти се превърта и така нататък, с които тя се движи, са също анимирани внимателно, защото тя е в взаимоотношение с всички останали неща, с къщата тук, с камерата, с склона. Момента, в който тя удря водата, е много важен също и се анимира внимателно, за да се режисира. И по този начин ние може да използваме инструменти, които са много лесни. Нали, тези такива неща се анимират много лесно, защото то не е така някаква, кой знае каква сложна анимация, обаче позволява да се зададат основните такива моменти, основните битове, нали, на самия шот, защото то е в крайна сметка като композиция, нали, в място, във времето и в пространството има някакви неща, които се случват. И е лесно да се композира и да се хореографира на този етап. И след това, когато вече сме анимирали нещо, примерно да речем, когато сме получили когато получихме в Red Tails самия влак, всичките вагончета, които се движат, са предварително анимирани. Ето в този шот, всички тия вагончета са анимирани предварително, като просто като купчета, като обекти. И те изпълняват важните им такива функции. Например, ето точно това отделяне на долната част на вагона от горната част е предварително анимирано. Което, разбира се, нещо, което ако искате да режисирате такова голямо събитие на ниво, нали, в симулацията, ще бъде извънредно трудно и просто безмислено по така усилие, което няма да даде кой знае какъв резултат. И след това, когато искаме да подготвим анимацията така, че да върши нещо с нея, вече да започнем да я използваме за движение на симулациите, правим бейкинг, т.е. записваме всичките, нали, в keyframe-ове цялата анимация, така че тя вече не може да се мърда, тя е в такова завършено, замразено състояние. И понякога правим прокси от самите обекти, т.е. ако примерно имаме, да речеме, нещо, което се търкали, то трябва да се изтъркаля през един прах холячен стоблок, ние не използваме огромния, тежък, няколко милиона полигона модел на целия влак, нали, на самия локомотив, правим някакво прокси, което е сравнително лесно може да, нали, да се превърне в подходящ вид за флуидната симулация и, нали, без да бъде толкова тежко и съответно всичко може да върви много по-бързо, което е необходимо, защото тези симулации са доста бавни. Така, следващия етап в проекта са твърдите тела. И може да видите в схемичката, че след анимацията идват твърдите тела в доста такъв незаобиколим обикновено процес. И те са в почти всички случаи, в които съм бил, те са в основата на големите ефекти, защото просто те са много по-лесно се режисират. И природата на твърдите тела е такава, че вие можете да ги побуднете много по-лесно, в която искате посока, отколкото флуидите. За тях ще говорим след малко. И начинът, по който те могат да се влияят, е сравнително, нали, лесно е за реализиране. Тоест, когато имате, да речем, примерно едно твърдо тяло, което е... Пак ако дадем пример с този шот от Iron Man... Да речем, примерно, с ето това...
парчето горе в ляво, което се чупи. Сравнително лесно е да се направи така, че, например, когато имаме, така както в този случай, виждате тук, че има две парчета, едно голямо тук и едно голямо тук, между тях има малки. И е сравнително лесно се направи така, че просто има едно невидимо парче, което да го изпуснем между двете и то да ги активира и да те да се счупат точно по среда, както искаме. Да се натруши това, което са малките парченца между тях в средата и те да паднат надолу. И това нещо изглежда сравнително естествено, т.е. не изглежда като някаква такава невидима ръка, ефект, който се опитваме да избегнем непрекъснато. Ако твърде силно се побутне симулациите в някаква посока, в която тя не иска да отиде, доста лесно може да се случи така, че да се вижда като нещо неестествено, т.е. че някой го бута въпросното нещо, а вие не искате това да направите, иска да направите така, че да изглежда все едно естествено се случва по точно начин, по който е било режисирано и хореографирано. И да, това се случва много по-лесно с твърде тела. И затова те са обикновено в началото на целия процес. И освен това, те създават доста такава информация с доста различен, с доста голям спектър от детайл. От много големи обекти, които се движат през сцената, както примерно тези големи парчета, както е това. През средни и доста много малки обекти, т.е. такива малки парчети, може да видите тук, че има доста малки парчети, които се търкалят. Примерно да речем има средни, които са ето тези плочи. Примерно ето това, ето тук, ето това. Това е голямо, разбира се. Това цялото нещо, което е голямо, цялата къща. Средни и доста малки, примерно ето тези съвсем малки парченца, които се търкалят. И това, че създава такъв голям спектър от детайли, от размери на детайли, е много благоприятство за всички следващи етапи, защото всички следващи могат да вземат от това нещо, което вече изглежда доста така детайлно и богато и могат да го използват за лифудните симулации, може да го използват за или за емитери, или за обекти, с които да се сблъскват и така по този начин да създават повече движение в тях, защото винаги се опитваме да създадем някакъв повече детайл в тези неща, които когато има повече различни видове движения е по-успешно. И обикновено от твърдотелните ни симулации правим Stinking Particles, който е плагин за Max, който се прави от Cibus. И то ни дава за сега най-добрия енджин за твърди тела, които сме ползвали. И освен това обединява твърдотелните динамики с частиците, което е много полезно, защото наистина може много точно да се направляват тия неща. И освен това може да се обединяват доста лесно с всички останали елементи. И да, вече споменах някои от начините, по които се режисират тези симулации. Понякога те се ударят с нещо, понякога се активира някаква специална сила в някакъв момент. Да речем, примерно, когато имате сграда, която искате да падне в една определена посока, вие имате сила, която действа точно еди къде си и може да извърши такова дърпащо движение и тя да почне да пада в една посока. Или, примерно, искате само горната част на сградата да падне и да се прекатури по някакъв начин, просто мога да сложите един праг, който, нали, като дръпнете горната част, тя да се спъне в долния праг, в прага отдолу и да се прекатури. И тия неща се режисират по доста забавен такъв начин. А включително, да речем, примерно в ето този случай на пак в ето този шот, имаше ето тая точно самата фасада на самия гараж, който се смъква надолу. Трябваше примерно да се смъква по някакъв такъв точно определен начин, с точно определена скорост. И аз открих, че най-лесният начин е просто като я закача в двата края с такива с две кукички на хелпърчета и я дърпам надолу постепенно и отзад съм я закачил с още едно, което ни дава да се преобърне, нали, напълно напред. И по този начин може да се постигне нещо, което е, тъй като тези са пружини, самите на които съм я закачил, има такива, в Thinking Particles има joints, които може да са от различен тип и когато те са от такъв тип пружина, те са сравнително меки. И т.е. доста е лесно да се направи така, че възможно да се направи така, че да се направлява в някаква посока самата симулация, без твърдо да се натиска да прави точно конкретно нещо, защото това, което искаме, разбира се, е симулацията да направи всичките малки
движеница, които на ръка не могат да се направят, което е самия смисъл, нали, от самата симулация. Така че не искаме да я побуднем в правилната посока, но да я оставим на мира, тя да си направи сложностите, които иска да направи и които са за нас полезни, искаме да видим. И изграждане на детайлност в тези симулации е интересно, защото има класически проблем въобще в симулирането на каквото и да е било, че винаги това, което искате да имате като резултат накрая, е нещо, което е много детайлно, нали, за да може да изглежда много добре. Особено, нали, в такива филмови, нали, неща, които стандарта е доста висок. И тъй като искате да изглежда да бъде много детайлно, симулациите стават много тежки, очевидно. И понякога се получава така, че тъй като те стават тежки и бавни, вие не можете много пъти да ги повторите, за да може да постигнете точно резултата, който искате. И това е доста голям проблем, защото времето и парите свършват, а резултат още не е какъвто трябва да бъде. Затова много по-добрият начин да се изгражда детайл е като се започне с по-бързи и по-евтини симулации в началото, които това, че са по-бързи и по-лесни, могат да се направят много пъти. В тях могат да се направят голям брой малки поправки, така че да се получи в крайна сметка точно това, което искате. И след това, когато се замрази цялата тая работа, която е одобрена и всички са казали да, това е движението, което искаме да видим, след това върху тях може да се добавят още. Например, много прост пример е, че когато аз често правя така, че примерно имам, да речем, точно в конкретния случай, може да се види пак там горе в тия двете разчупващи се неща, че просто това в началото бяха само две парчета, които се счупваха така и режисьора каза, окей, да, това е нещо, това, нали, харесваме го в тази част и трябва да добавим детайл. И това, което се прави е, че двете парчета аз изрязвам ивица между двете парчета, натрушавам тази въпросната ивица и след това правя втора симулация, която следва тия двете парчета, големите части от тази симулация следват двете първоначални парчета. Но в момента, в който се допрат нещата по средата, те отиват в друга симулация и така всъщност те си се изронват и си падат надолу, като движението на първоначалните две парчета си остава непокътнато или примерно началното им движение остава непокътнато, след това аз ги пращам и другите, нали, и по-големите части в друга симулация. Обаче предимството, нали, в крайна сметка е, че цялото нещо е хореографирано и е дизайнато в по-лесния етап, нали, на етап скица, може да се каже. След това към него е добавен детайла, вместо да се пусне една симулация, която, нали, наистина е детайлна и която след доста време може да видите, че нали, тя се завършва и вие виждате резултат, който въобще не е това, което искате. И след това, ако искате да го поправите това нещо, пак ще коста твърде много време и съответно пари, защото времето е пари и в това както е всичко друго. И затова така, това е по-добрият начин да се добавят нещата. И както това се изгражда по два начина в общи линии. Или е на слоеве, което е това, което описах току-що, или е на зони, т.е. лесно може да се направи така, че в някои шотове, нали, може да се направи лесно така, че отделни части на симулацията да бъдат несвързани с други части на симулацията. Например, тук може да се идентифицира лесно, че примерно нещата, които се търкалят, които се плъзгат надолу по хълма, няма всъщност кой знае колко да взаимодействат с нещата, които са горе на покрива, примерно с това нещо, което пада. Така че може да ги отделим в отделни симулации, съответно симулациите стават по-малки и стават по-бързи. Освен това могат да съдят и на различни хора, нали? Защото те могат да работят едновременно, защото не зависят от резултата на другия. Например, ето тези симулации на нещата, които се удрят тук в плочите, които падат и се удрят в скалите, също са независими, отделни са. Мисля, че тази, която беше отгоре, също е независима. И това е доста облегчаващо, когато е възможно да се направи. И най-интересното нещо е, че твърдите и меките тела взаимодействат по доста интересни начини. Аз не съм правил твърде много класически меки тела, като такива, които са наистина се симулират, нали, като меки тела. Доста това, което сме правили е просто една мрежа от твърди тела. И примерно, както може да си представите една телена мрежа,
Така ние може да направим много такива парчета, които са в един обект, например. По повърхността на един обект може да ги свържем с някакви пружини, като както телената мрежа се свързва с такива, с телчетата между възлите. И може да казваме, нали, да, колко твърди са тези пружини, и те всъщност, когато цялото нещо се движи, то въпреки че е изградено от твърдите, малки твърдите отца и пружини между тях, то се държи като меко тяло. Което е много важно, когато имате всякакви такива неща, които са много мащабни, защото ако примерно искате да строжите някакъв мост, да речем, или нещо, което, нали, е много дълго, мост е доста добър пример, той, ако видите един така референс, нещо, което е снимано, което прави така, той не се държи като твърдо тяло, нали? Обектите не се държат като зарчета, които подскачат, нали, когато се удрят едно в друго. Те се проникват взаимно, всичко се усуква, огъва се и така нататък. И това е доста необходимо, което е поведение, което мекото тяло може да го направи. И когато просто изграждаме тези мрежи от такива малки неща, свързани с пружини, тия пружинисти мрежи, те ни го дават това поведение и може да го използваме като основата, нали, като базовия слой, върху който да добавяме другите детайлни неща, и се получава доста добре. Като следващ такъв момент, доста често има платове, симулации на платове. Особено аз съм направил два проекта, в които в Sucker Punch и в Hindenburg, които бяха дирижабли, в които имаше много платове. Те се режисират пак трудно, защото колкото по-меко е нещо и колкото по-вече склонно да прави сложни движения от само себе си, толкова по-неестествено изглежда, когато се бутне в някаква посока. Затова с твърдите на тела е по-сравнително по-лесно, защото те не се огъват и те не се... Нали, движенията, които ги правят, са сравнително малко по-прости, и когато ги бутнеш в една посока, те са окей, нали, до голяма степен, много повече, отколкото нещата, които са по-такива флуидни и чувствителни. И затова платовете също, ако ги бутнеш, не изглежда твърде добре. Обаче може да се режисират чрез комуникация с твърдотелните динамики, с Rigid Body Dynamics. И това нещо е много полезно, защото, примерно в дирижабала, смисля, че го нямам тук, обаче, когато имаш една твърдотелна симулация като основа, както казах преди, че те са много добри за основа, хубавото е, че тя вече има някакво сложно движение и тя вече прави нещо интересно, и тогава, когато използваме нея, за да движиме платовете, например в дирижаба скелета беше първо твърдотелна симулация и след това върху него бяха платовете. И скелета вече има интересно движение и той може да режисира след това, чрез него може да се режисира другите неща по много по-такъв естествен изглеждащ начин, и тогава няма нужда от кой знае какви изкуствени бутани на симулации в някаква посока. И едно по едно, когато се симулира всичко едно по едно, може да се правят късаници, които са основни момент в регистрирането. Разбира се, може да си избереш в общини къде се скъса, което създава конкретни форми, много е полезно. Следващата част е газовите динамики, които са огньове, пушеци, прахоляци, разни такива енергии, космически прахове, всякакви такива неща. Те са много, много, много важни, защото се възприемат от хората, които гледат вашите неща, като нещо много привлекателно и създаващо голяма част от атрактивността на самия шот. И мога да видите, например, в тази сцена, моето нещо изглежда, преди да се включат флуидите, изглежда както в Retail се изглежда това сивичко, и то наистина има много характеристики, които аз много харесвам, обаче е доста сухо, очевидно. Когато се добавят пушиците и прахоляците и огньовете, наистина нещата стават много готини и така обемни и плътни и интересни. И в крайна сметка рецептата за успеха на цялото нещо е в добрата комуникация между двете, между твърдите тела и между флуидите. И тъй като проблема с флуидите е, че те много трудно, още по-трудно, отколкото платовете, се режисират директно. Защото те са толкова вече, при тях е толкова движенията, които извършват отделните им малки такива
частици от пушеци и от прахоляци вече са наистина сложни и всяко така силно побутване на симулацията изглежда много зле. И е непрекъснат проблем. Нали, непрекъснато, особено в началото, когато има някакъв огън, изглежда гадно и хората се разстройват доста регулярно. И примерно, когато кажеш на някой такъв, който е fluid artist, да направи експлозии, те хората взимат едно топче и от него създават огньове и нали, доста често се оказва така, че те изглежда като топка. Ами, да, грозно, скучно и грозно е да е като топка. Затова е много добре, отново много помага това, че твърдотелните неща са били създадени първо, защото те вече създават нещо интересно. И, например, когато има нещо, което се... Например, ето това. Ето този шот, ако видите. И видите, например, всичко това, което пада надолу, тези неща, и това, което е и фуите, които са прахоляга, който е отгоре върху самия покрив. И другите неща, разбира се, това, което е тук в дясно, частта от експлозията, всички тези неща са твърди тела, които просто излучват след себе си, завличат след себе си в тия прахоляка. И номер е, че има две начина, по които се използва. Или се използва като емитър, т.е. твърдото тяло, движейки се, създава прахоляк от себе си, или създаден вече прахоляк, твърдото тяло, движейки се, се сблъсква с него. И се получава нещо много елементарно. Мога да ви нарисувам. Получава се нещо много лесно, че ако имате просто пушек, който се движи, той се движи просто така. Така в права линия. Това е скучно и зле изглеждащо и неестествено и гадно. Не искаме да е така. Докато ако има на пътя на този пушек едно твърдо тяло, или едно твърдо тяло минава през него, да речем, тук, ако минава едно купче просто през пушека, се получава така, че то блъска пушека, който е пред него, и автоматично се получават неща, които се завихрят така. И от това, че той минава след това, се получават неща, които се завихрят така за него, и автоматично веднага започват да се... Тези завихрения, т.е. това за него се получават такива неща, тези завихрения създават нещото, което в крайна сметка вие виждате като детайлно и интересно и така нататък. Затова винаги е по-добре, когато се съчетават флуидните с твърдите такива тела. Просто е по... Може да се даде много повече детайл. Всичко спира да изглежда гладко и скучно и започва да изглежда начупено и интересно. Така. И по този начин хубавото нещо е, че освен другото, освен че нали, създава повече интерес в самата симулация, то също и я направлява. Тоест, ако излъчвате от съществуващата така търкалящи се твърди тела, излъчвате прахоляка и пушека, вие знаете в общи линии той къде ще отиде и няма някакви такива кой знае какви трудни за справяне на известни, което е още по-важно, защото обикновено твърдотелните симулации са между 10 и 20 пъти по-бързи от флуидните симулации. Често моите примерно симулации, които даже в Iron Man симулациите са, те са разделени, нали, на частите на къщата са разделени, обаче една част примерно от къщата се симулира ще за примерно около 10 минути и те са примерно да речем 10 или 20 части, самата къща има около 20 примерно части. Симулациите те го вкарват цяло това нещо заедно в симулациите на пушиците и на прахоляците, които отнемаха един ден поне да се симулират. Така че добре е, че се знае предварително в общи линии къде ще отиде тази симулация и повечето това, което те се занимават, е как точно ще изглежда, как ще завихри и така нататък, които са много такива по-дребен детайл, отколкото да занимават с това как точно ще се държи. Нали? Това вече в общи линии вече е решено и е одобрено, още по-важно. Да, и както казах, нали, че комуникацията с твърдите тела става като емитер или като обекти, с които се блъскат флуидите. Начинът, по който се изгражда детайлност, е доста сходен.
с изключение на това, че освен зони, освен че може да се изграждат зони, може да се изграждат концентрични слоеве, т.е. прави се така, че има, има една, една така симулация, която е доста тясна, примерно да речем минава твърдото тяло, както е, ето тук, минава твърдото тяло така и примерно първата симулация, която е, ще бъде най-тясна, ще бъде, ще бъде неща, които са доста гъсти, но са доста близо около твърдото тяло. Доста плътен прахоляк. След това може да има симулация, която, са, която е по, малко по-тънък прахоляк, но, е, но е, се емитира на по-далече и има повече скорости от, от първата. И след това може да има трета симулация, която да бъде още по, така, с по-големи скорости, още на по-голям радиус, обаче с още по-ниска плътност. И това нещо създава един така характеристик, който е много чудесно изглеждаща. Създава този обем, защото това, което искате вие, всъщност обикновено е да има обем в тези неща. Може да погледнете тук в дясно, как има едно много плътно, много плътен пушек и огън в средата и около него има един по-тънък. Мисля, че се вижда доста лесно. И това не ще създава този обем, т.е. вие виждате как между камерата и събитието има още много други неща, които се движат. И това създава така полупрозрачни, и това създава такъв един допълнителен интерес. И освен това прави така, че това нещо, което е потънало в този пушек и в този прахоляк, изглежда по-интересно. Което е кино малко такъв момент, смисъл скрива се така и се прави по-неизвестно, като облечените жени. И така, тези концентрични слоеве работят доста добре. Проблема, разбира се, е, че който започва тук и след това отива става по-силен нататък, е, че е сравнително трудно да се зонират тези неща добре. Тоест, в фуидите за някои места е трудно, след това става доста по-сериозен този проблем, докато е лесно се зонират, да се разделят на островчета твърдите тела, с фуидите започва да става по-трудно, защото границите между тях стават трудни за реализиране добре. Така, и следващия екшън, разбира се, е течностите. Тук наистина те са трудни са за реализиране. Наистина може да изглежда много добре, когато са направени добре. Scanline, мястото в което работих, са известни с това, че правят тези неща много добре и това им е специалитета и това е причината, поради която доста от работата, която взимат, нали, стига до тях. Може да видите тук, например, това е нещо, което да е много такъв класически специалитет Scanline. И наистина сложността е по-голяма. Ще обясня защо. Може да изглежда много добре, безспорно, и разбира се, то изглежда добре, защото е сложно и защото е визуално богато. Те са трудни, защото просто е повече природата на самата, на начина по който се изграждат е малко по-сложна, защото те са сходни с газовите флуиди по начина по който се симулират. Те се симулират в някакъв обем, който се разделя на много, много малки клетчици. И след това в този обем се изчисляват уравненията, които в общи линии определят на къде отива материала, който е в този обем на нещо, което може да бъде температура, може да бъде налягане, някакви такива неща. Обаче тъй като този процес се случва на нещо, което разделява на клетчици, в конкретната посока, в която отива този материал, може да се само да се изчисли приблизително, защото вие само може да кажете, че отива в следната клетчица. И преначем, ако имаме една клетчица тук и една клетчица тук, то може да отиде малко по-настрани и ние това ще го загубим. Например, е така. Мога да ви нарисувам, мисля. Тоест, когато имаме цялото нещо е така, разделено в една е такава сравнително проста. Искаме да разберем къде, нали, това, което имаме тук, къде отива. Ако изчислим примерно, че отива в ето тази посока,
Това ще означава, че ще има част от него тук, част от него тук, тъй като ние не можем да кажем, нали, ние не можем да кажем до тук, нали, да се разпространява това нещо или до тук. Запълваме и всички тези неща и това. И след това в следващата стъпка имаме всички тези, които също се разширяват на така, на така, на така и на така. И тая загуба на точност води до това, че цялото нещо се замъглява и детайло изчезва, което е нещо, което не искаме да направим. И за която цел, освен, нали, че се прави по този начин, се добавя още един слой, който прави така. Който прави така, че изчислявайки всичко това нещо, както се движи, в крайна сметка не го прилага върху клетчици, а го прилага върху частици. И т.е. ако ние в крайна сметка знаем, че посоката на движение е насам, ние можем да вземем тази частица и да сложим точно тук. И след това, на следващата стъпка, пак ще вземем за всяка клетка колко частици има в нея и ще изчислим в каква посока се движи, обаче самото движение ще го предадем на някакви частички. И това прави така, че детайлът е по-малко вероятно се загуби. Обаче цената на това, разбира се, че процесът се усложнява малко и съответно създава повече работа и повече такива моменти, в които трябва да се коригира и така нататък, става малко по-трудоемко. И тъй като има такава обща природа с газовите флуиди, отново е трудно за директно режисиране. И освен това, че е по-сложно, че самия процес за получаването на нещо такова, нали, да го видите как изглежда, тъй като е сложен самия процес, тези проблеми с режисурата са още по-големи, защото се получава така, че вие още по-малък наброй итерации и повторения може да направите между началния и крайния ефект. Така че става още по-важно да се режисира по някакъв начин, нали, индиректен. Така че да не се получават такива проблеми. И тук отново, разбира се, идва твърдотелната симулация на помощ, която вече ги е режисирана до голяма степен. Доста често се прави така, че и се взимат, примерно, да речем, опростен вариант на твърдотелната симулация. Може да направи така, че вие имате, да речем, примерно 50 или там 10 000 частици, които просто върху тях може, вместо истинската им сложна геометрия, може да сложите просто едни купчета и да ги забиете във водата, което е направено, да речем, примерно е тук с тези малки парчета, които падат. Всъщност водата не падат истинските такива парчета с малко по-сложна геометрия, падат просто купчета. Те са достатъчни, за да може да създадат взаимодействието. И тук да речем, примерно фасадата, която се удря във водата, обектът, в който наистина взаимодейства с симулацията, мисля, че е много по-опростен и по-разширен, за да може да създаде по-голям, такъв и по-зрелищен сблъсък. Те са наистина трудни за зониране. Течностите са наистина трудни за зониране, защото е много трудно защото е гладка и продължителна повърхност, непрекъсната повърхност. Така че ако имаме примерно, нали, едно тяло вода някъде си и друго тяло вода някъде си, това може да се раздели на части. Обаче обикновено, когато имате примерно нещо, което се е така къща, която пада в океана, океана трябва да остане непрекъснат във всичките такива, нали, не може да си позволите да има линии, в които, нали, където свършва една симулация, започва другата, които те ще се държат по различен начин и ще изглежда различно. Затова, за да се реши това нещо, се правят доста такива интересни неща. Например, може всичко да се симулира в една гладка повърхност, която след това да се измести и да се направи така, че да придобие, нали, да се приложи самия дисплейсмент и геометрията на вълните, например. Може да се направи така, че да има една първа базова симулация с ниска резолюция, която след това върху нея, точно в конкретни моменти, да се създават нови частици, които са с по-висока резолюция и да създават повече събития. И след това, когато ги имаме едните и другите, може да ги свържем в един меш заедно, защото това, което се прави с водата, обикновено е са две неща, или прави се от самите частици някакъв меш, след като са симулирани. В общи линии върху всяка от тях се слага една капка и знаете как, примерно, когато имате две капки една от друга, те се сливат. Има нещо, което работи доста аналогично с създаване на меш около частици.
и по този начин може да се съберат ниска резолюция и висока резолюция заедно. Такива разни трикове се използват доста, за да може по някакъв начин да се раздели. Но другия подход с създаването на концентрични такива слоеве работи доста добре, защото може да видите, примерно ето тук, отстрани на самия плисък, може да видите, че освен повърхността, която се вижда, която е тук твърдата вода и която е това, което се огъва при самия удар, ето така, има доста обемна част, която изглежда всъщност като газофлуид. Тоест, то е също нещо, което както прахоляка и пушека, само че с различен цвят, с различен шейдинга е различен. И това нещо доста се подава на обогатяване по същия начин, по който прахоляците и така нататък се подават. Просто се правят различни елементи с различни скорости и различни плътности. И като се насложат заедно и се получава такъв дълбок и интересен резултат. Разбира се, може да се използват за... Може да се направи така, че резултат от едната симулация, от течната симулация, да се използва като изходна точка за газовата симулация и така да се направят тези мъглистата част на самото взаимодействие. И което, разбира се, става още повече детайл и много такъв по-затворен прием. Така, освен след това, когато това са такива основните, така, тежките, нали, неща в шотовете, и след това, когато искаме да ги... когато това нещо е завършено и наистина работи добре, в един момент просто се оказва, че може да се... че самия шот може много да спечели от това, че да се обогати от голям наброй малки неща, които не обязателно са така взискателно взаимодействащи и визуално такива тежки, т.е. да вземат голяма част от визуалното пространство. И, например, може да видите лесно в този шот, например, какъв голям брой има такива малки парчетии, които са просто запълват пространството и дават повече енергия на това, което се случва, защото така, нали, те изстрелвайки се от място, нали, от място на сблъсъците, създават наистина визуално усещане за енергичен сблъсък, защото заради самата скорост, с която се движат. И освен това, те, разбира се, разчупват профила, нали, на това, което се случва, и му създават по-такъв детайлен вид заради повечето дребни такива парчета. И те са доста приятни за правене. Ето, например, тук виждате, нали, много голям брой такива второстепенни неща има, особено когато има стъкло и дърво, се правят много такива неща, но също бетон, каманяци и прочее. Може да видите, например, е тук всичко това, което е остава като следа от взаимодействието на локомотива с линията. Също е така наречените секандарис. И при тях няма кой знае колко за режисиране, защото всичко важно, съществено, вече е свършено от големите симулации и от анимацията преди това. Затова, нали, няма големи решения толкова, които да се вземат. Обаче има такива малки събития, които се организират. Например, когато нещо се плъзга, имате нещо метално, което се плъзга по шосето, например, и то от него, нали, то създава искри, и разбира се, там трябва да има, нали, ясно е къде ще се появят искрите и така нататък, обаче има такива неща, нали, по-малки събития за режисиране, т.е. колко примерно са тези събития, с каква честота да са, колко дълго време да траят, все такива решения се взимат. И тъй като нали, това трябва да има нещо, което да се режисира, трудността е, че трябва да се много голям брой събития да изглеждат естествено. И това, което се случва на практика, е, че човек установява доста бързо, че това, което софтуер дава като вариации в скорости, въобще като вариации на някакви такива числа, е някакво такова гаусово разпределение, нормално, което въобще не върши работа, и са необходими разни по-интересни техники, за да се създадат някакви неща, които са по-интересни, защото
в общи линии, ако направи така, че има неща, които са примерно с размер 5, ако сложите купчета с размер 5, нали, в вилборда, имате примерно, да речем, вариация от 90% в тях. И ако имате 10 такива купчета, вие ще видите, нали, че има по-големи, по-малки, средни и така нататък. Обаче, когато имате вече 10 000 такива купчета, не се вижда абсолютно никаква разлика. Вижда само едно поле от купчета и те се сливат заедно и не се вижда нищо, което да ги разграничава. И затова тук се правят други неща. Примерно вместо такова разпределение, нали, нормално, се започва да се правят експоненциално разпределение. Просто вместо, когато имате число, което е от 0 до 1, случайно число от 0 до 1, ние когато ги правим неща в Thinking Particles, например, има генератор на число от 0 до 1 и той с еднаква вероятност ще даде примерно 0,5 и 0,1. Нали? Тоест няма, той не предпочита никой от тези числа. И затова в крайна сметка, когато имате някакво отклонение, рано или късно всички ще се изглеждат еднакво, когато се насложат заедно. Обаче ние правим така, че това нещо го дигаме на втора степен, да речеме. Само проста математическа операция. И веднага се получава така, че ще имаме много повече малки неща, отколкото големи неща. И такива, ако се дигне на 32 степен, става още по, нали, отчетливо, че има някои, които са много големи, а огромната маса от тях ще са много малки. И така се създава взаимоотношение между тях. Нали? Примерно, ако имате искри, които са, нали, наистина да е така десетки хиляди, ви искате да имате няколко големи искри, около тях да имате много малки и така нататък, някакви такива събития. И другия лесен начин да се решават тези неща е като се семплират текстури. Примерно просто правите така, че имате една текстура, която е предимно черна, например. И всеки път, когато се създава, да речем, една искричка, тя ще потърси на някакво случайно място в тази текстура цвета. И когато този цвят е, да речем, примерно бял, тя ще стане голяма. Ако този цвят е сив, ще стане средна. Ако е черен, ще стане малка. И тъй като текстурата е предимно черна, има съвсем малко бяло на тази текстура, може да се сигурен, че ще има много повече бели, много повече малки частици, отколкото големи. Освен това, може да се използва самата текстура и пространствено. Ако сложите върху търкалящата се кола, примерно да речем текстура, която има така бели и черни места и те се движат в пространството, някакъв нойз, ако се взима от самата текстура големината на частиците, тя ще има на някои места, на които се колата стържи, ще са големи скрити, на другите места ще са малки и така ще има така пространствено разграничение между събитицата и изглежда по-естествено. Не изглежда толкова компютърен рандъм, който е грозен. Хубавото нещо е, че те са много лесни за зониране тия неща, защото те не взаимодействат с нищо в общи линии. Много хубаво е, че те се влияят от твърди тела, защото твърди тела ги създават, нали, ги генерират. Обаче те са, по самия си вид са твърде малки, за да може да влияят на големите тела. Затова много, много лесно е просто да се оставят, нали, да не повлияят големите тела. Тоест, големите симулации вече са фиксирани, те само движат следващите неща, което улеснява много, защото няма нужда да се изрично да се създава някакъв механизъм, чрез който малките неща да влияят на големите, което би било трудно за реализиране доста. И след това би било оплескало вече одобрената и красива анимация, която сме постигнали. Затова на просто отделни островчета създават отделни симулациики, такива малки неща и след това те се взима се същата организация и се слага просто на някакво друго място. И то си реагира на другото място, създава още едно такова островче от примерно искри или от трески или нещо такова и се продължава нататък. Кешират след това всички заедно, събират се, това е доста лесно. Единственият проблем, нали, наистина е с тия интересни разпределения, които трябва да се направят. И освен това, въпреки че те се зонират много лесно и се наслояват лесно, получава се така, че доста често е необходимо доста голям брой от тях да се направи, за да се стигне до някаква сложност, защото пак така, ако разпределението е сравнително тясно и така близко, имат склонност да изглеждат еднакви. И което е много неприятно, така, нали, визуално неприятно. Примерно е тук в този, защото има доста такива неща, падащи просто от тавана. И за да има наистина интересно визуално разпределение, нали, така, разлики между големи, малки и така нататък, често е необходимо доста да се наслояват доста слоеви. Нещо, което изглежда сравнително просто в началото, се оказва, че съдържа 20, примерно да речем, слои от някакви секандари и такива неща и сумати, искри и прочие работи.
В този шот, например, си спомня, че сме добавили много, много, много. Така. И в общи линии това, вече стигайки до тук, вече спокойствието се е възцарило, паниката е отминала, знаем, че всичко ще изглежда доста добре. И след това, когато всичко това нещо отива към рендване, се рендва на две части, нали, на две големи колекции се рендват. Едната е повърхности, другата е обеми. И повърхностите са всички тези неща, които са твърдите тела, които имат някакъв конкретна повърхност. Нали? Всички неща, които са стъкло, метал, каменяци, такива всякакви неща. А обемите са всички неща, които са волуметрични. Т.е. прахоляците, пушеците, водните пръски и така нататък. Това са обеми. И ги рендваме отделно, защото се композитват отделно, нали, осветлението им е различно, материалите си доста, много неща има различни. Освен това, заедно когато се рендват, обикновено е доста тежко. Така че често не мога да си го позволим. Рендват се с различни рендерери и така нататък. Но има предимства много при това да се рендва колкото се може повече неща заедно, защото те се вижда, нали, че си взаимодействат както трябва. Всичко хвърля сенки върху всичко, отразява и така нататък, което е полезно. И обикновено събираме всичките повърхности заедно, което означава твърди тела, симулациите, меки тела и така нататък, предварително анимирани неща, декори, защото доста често има неща, които не са анимирани, обаче си идват като декори. Там разни дървета, такива set extension-и, сгради отстрани и така нататък, всеки такива други неща. Събира всичко това заедно и се рендва един път, нали, с всичките му там рендер елементи и прочие. И да, доста от работа там се вършат осветителите, защото ние просто им даваме някакви симулации, те вече си нагласяват материалите, които трябва да са на всичките такива отделни нещица отделно. И ни връщат просто материали, които трябва да са специална употреба. Например, ако пак има е така, да речем, когато има нещо, което взаимодейства с... Когато има нещо, което взаимодейства, материал му трябва да го отрази в общи линии. Ако има, да речем, в ето това нещо по краищата му, там където е счупено, има материал, нали, на счупено, т.е. нали, то не би трябвало да бъде, нали, виждате, че тук примерно е черничко, е така, сравнително тъмно. В счупените области има отделен материал, там където примерно нещо трябва да е обгорено от огън, ще има отделен материал, където трябва да бъде стъргано и така нататък. Те материали не ги създаваме и ги маскираме, т.е. казваме къде да са, нали. Т.е. има някакви частици, примерно, които рисуват някакъв бял мап и там, където е този мап, там се показва издраскания материал, който след това могат шейдинг хората да си го, рендеринг хората да си го нагласят точно, нали, си го рендат, как искат да го направят. И това се прави основно с V-Ray, до сега на където и да съм бил. Защото всичко е много лесно и много добре работи, бързо, чудесен е живота. А другите неща, след това обемите са всичките симулации, течностни, газове, пушеци и така нататък. При нас това обикновено са в FX симулации и огньове и прочие такива неща. Те събираме ги колкото се може повече заедно. Доколкото има памет, нали? Когато вече след един момент вече няма памет, защото тези неща са тежки за, нали, за събиране на памета, може да се зонират, като примерно се делят някакви островчета, които не си взаимодействат, нещо, което е по-напред, друго е по-назад, нещо е много вляво, другото е много вдясно и така нататък. Film FX рендваме с V-Ray, което наистина също работи много добре и много бързо. И други неща обикновено понякога рендваме с Krakatoa. Krakatoa е рендерър на специализиран рендерър за обеми само. Той не може да рендва геометрия и обаче постига много интересни резултати, защото той е направен за рендване на много милиони, милиарди частици. И всяка частица допринася съвсем малко към крайния резултат, обаче те, наслагвайки се, създават много интересен обемен вид и наистина много универсален и много интересен инструмент. И докато в осветяването на повърхностите обикновено е просто, защото нашите ситуации не са такива, нали, в дъното на
тъмен коридор, има блестящо малко гарненце с злато, което разхвърля мека светлина на сана. Да, нашите ситуации са обикновено по-прости за осветяване. И повърхно си се осветяват някакви V-Ray Sun и V-Ray Sky, сравнително праволинейно. Обаче в прирендването на обеми осветлението е много деликатно, защото те са наистина... Самата им природа на самите обеми е трудна, в смисъл е интересна от гледна точка на светлината. Позициите на светлините, силата им е много важна в това как ще изглеждат самото нещо. И тъй като ти имаш някаква симулация, която може да бъде много детайлна отвътре, обаче ако не се освети както трябва и ако не се засенчат самите и плътните части, да не засенчат добре тънките части и така нататък, детайл може да се загуби. Така че доста често отиваме от бюти осветление, което е нещо просто, което би трябвало да изглежда, нали, както трябва, в смисъл Sunny Sky и така нататък. Доста често отиваме към техническо осветяване, което е добавяме много светлини само да извадим детайла от симулацията. Нали? Това е от много различни страни се осветява с неща, които хвърлят сенки, осветява се отзад, за да може пак така, отвътре светлина да стори от самото нещо и много е такива интересни неща имам. Които доста често се не ги искат от композитинг артистите, защото те, когато се прави такова техническо осветяване, те искат да имат контрол върху това, защото ние, старайки се да извадим максимален детайл от симулацията, не винаги правим нещо, което е много реалистично и както трябва, защото това все пак вади детайл, обаче може би някои светлините са от грешната посока, не са оправдани и така нататък. И композитинг хората просто казват, нали, искат такива отделни пасчета на тия отделни светлини, за да могат те да ги засилват или да ги отслабват, да ги коригират в самия комп, така че да се получи добър компромис между детайла и реализма, който трябва да го има в крайния комп, да се свържи с всичко останало, което е рендното. И тъй като се рендва отделно това нещо, нали, обемите се рендват отделно от повърхностите, трябва да се обърне внимание, когато има нужда от отражения, по-скоро има отражения, отколкото пречупвания. Пречупвания има някога, ако има, например, някаква течаща вода по някаква повърхност, обаче честно казвам, не ми се случва често. Но за отраженията доста често се случва, така че трябва да се направи така, че примерно да се рендва с обемите, трябва да отразяват нещо, което се, някаква светлина, която се отразява от повърхностите, когато има много стъклени неща. И особено, че повърхностите трябва да отразяват обемите. Нали? Там има някакви такива, примерно да речем някакъв пушек тече по някаква стъклена фасада и тя трябва да отразява, разбира се. Който пак V-Ray много ни помага с това нещо, защото е много гъвкаво, така че да мога да направим така, че когато си рендваме обемите, да може да ренем заедно с тях reflection елементи на геометрията, която ни трябва и всички такива отделни пасчета, които са необходими на комп хората също. В композитинг важно е да се обича ближния, защото доста често се получава така, че аз го направих толкова хубаво и детайлно и аз го виждах толкова добре и сега ти сложи отгоре един блър и три ленс флер и сега вече не се вижда, защо така, как може да се прахоса моя труд да се бастиза. И сега, разбира се, комп хората, те искат да направят картинка, както, нали, която да изглежда добре. Те не ги толкова много интересува ти, че точно върху това нещо, което той го е му сляпнал отгоре, един къв си блър, ти две седмици не си спал заради точно това. И ти, Боже, да го мразя, той разруши всичко, аз тук толкова много съм правил. Но да, нали, разбира се, когато има разбиране между всички, нещата върват по-добре. Добре, ако примерно комп хората знаят какво искат да направят конкретно и ако знаят, че в някоя област нещата ще бъдат много замазани, да си кажат предварително, за да може да не се инвестира твърде много силия точно в тази област. Обаче често се получава така, че малко неблагодарен, но е правилното ни подход е малко неблагодарен, защото може да се замъглят неща, които ги има, обаче не може да се извади нещо, което го няма. Така че винаги симулациите винаги са по-детайлни, когато ги правиш, нали, когато се виждат, нали, на сурово, отколкото в крайния комп, обаче в крайния комп се слива всичко заедно и изглежда добре заедно, което е по-важно, отколкото малко така VFX порн с всичките такива много ясни отделни парченца.
И важно е да се, да се има предвид, че композитинга с обемите е малко деликатен, защото примерно, да речем, в много случаи се, има хора, които опитват да, да речем, примерно, еди къв си облак е на твърде, твърде плътно. И защото винаги има, винаги се търси подходящия баланс между плътността на волуметричните неща и твърдотелните симулации отдолу. Защото те винаги се получават така, че твърдотелната симулация, както на картинката, която ви нарисувах преди, твърдотелната симулация се получава, че тя е вътре в, в газовата и там течната и прочее, нали, симулация. И ти, разбира се, не искаш напълно да скриеш твърдите тела от, от газ, с прахоляците и спушеците. Например, ето така. Ето тук, примерно, ясно е, че ти не искаш никога, нали, да скриеш ето това, да речем. Примерно имаш една версия, в която това цялото нещо отпред беше доста покрито. И тук изрично е намалена силата на, на прахоляка, опасти и така нататък, за да може да се видят тия неща. Защото ти, разбира се, искаш да максимизираш детайла, който си създал. Нали? Има неща, които са интересни и красиви. Не искаш да ги, да ги залееш изцяло с нещо, което, нали, с нещо друго. И понякога хората се изкушават да просто да направят така, че да смъкнат опастието в комп на обемните неща. Обаче това не работи, защото начинът, по който обемите се намаляват в плътност, е различен. Тоест, нещата, които са по-малко плътни, намалява, плътността им намалява по-бързо от нещата, които са по-плътни. Така че това всъщност не може да бъде направено по този начин и просто се налага да се намали плътността и да се рендва отново. И да, това трябва да си има предвид. Освен това, както казах преди, че осветлението на обемите доста често е техническо, а не е beauty осветление. Налага така, че доста често се рендват отделни светлини отделно. С RGB пасове просто има една група светлини се прави червена, друга зелена, трета синя. И в крайна сметка от целия обем имате някакви неща, които са червени, зелени, сини. И те може да се коригират отделно. Чрез тях светлините може да се коригират отделно. И да се изваждат такива детайлчета и да се, нали, но да се, да се съчетае с цялостното осветление. По-е така, по-е триково интересно с обемите, обаче да, има, нали, когато детайла е там, се постига. И доста често комп хората, нали, както примерно ефект хората искат от тях нещата да са хубави, да не се залее всичко, нали, биха предпочели. Комп хората често връщат нещата, нали, в смисъл искат неща, допълнителни неща от FX хората, защото разбира се, често появяват се въпроси, които не са били ясни, когато, нали, на първи поглед, но след това се оказва, че примерно, да речем, има нужда еди кой си елемент да се изолира, еди кой си обект да се изолира. Ние предпочитаме да изолираме чрез допълнителни маск елементи, отколкото да рендваме наново, защото когато има само някаква маска, която, нали, някакъв ID пас, е много по-лесно за комп човека дали да смени нещо, защото ако се рендва наново, то няма да ви взаимодейства с всичко останало. Така че доста често се случва, примерно, да речем, седмици след като ефект работата е свършена, да продължаваме да рендваме още някакви елементчета за ком хората, които искат, примерно, да речеме нормалите на еди какво си, или примерно, да речеме някакви маски на еди какви си обекти, или примерно светлина за еди кой си пушек от още едно място и така нататък. И може би хубавото нещо, което те правят и най-големия принос е, че те обогатяват много с предварително заснети елементи. Тоест, нали, тъй като както ние имаме симулации, които сме слагали, нали, да речеме, на различни места и те изглеждат добре, обаче доста често изглеждат не твърде сочно. Примерно, да речеме, ако погледнем, тук мисля, че няма, обаче е тук, примерно, имаше доста симулации, доста пушици, които не са симулирани. Ето, да речем, примерно, в този случай, ето този пушек отзад и този големия пушек са предварително заснети елементи, които за нас би било твърде трудно и твърде... би било твърде много време и може би и да не успеем да стигнем до там, до някакви такива неща, които са много детайлни, обаче навсякъде, където
е възможно да се сложат заснети неща, които обикновено са там, където няма взаимодействия. Те се слагат, за да обогатят самия, нали, да добавят детайли, да добавят визуален интерес. Защото, например, това нещо отзад не взаимодейства по никакъв начин с това, което се случва на предния план в сцената. Така че доста лесно може да се сложи нещо, което е заснето предварително и да се сцената да спечели от това нещо, без да се налага да се симулират някакви такива много ексцесивни, тежки неща. И за това сме и много благодарни. Защото в крайна сметка доста често се случва така, че някой каза: а, на този шот огън е велик и така натък. Ти ли го прави? Ми да, ние правихме, обаче всъщност половината е комп, нали, някой друг е сложил нещо много по-такова епично и така натък. Обаче толкова добре се сляти, че така увеличават стойността на нашия труд. Това е. И това е, в крайна сметка всичко свършва, отиваме да пиеме бири и доволство и чудесни. Благодаря. Ако имате въпроси, сега е момента. Аз сигурно ще съм много. Слушам. Чух нещо за motion blur в зависимост от движението и фреймрейта и за едно това чисто кинематически елемент. Ага. И по двата въпроса, които са така камера свързани, разчитаме на вирейските камери и те ни дават и depth of field, и motion blur, които сравнително, тъй като нещата, които правим винаги са с кино камера снимани, там винаги motion blur е постоянен, половин кадър, и просто рендваме по този начин. Единственият случай, в който аз бягам от това, е когато има някакви ярки, малки ярки обекти и на тях motion blur го смъквам. Не съм сигурен защо, изглежда грешно с нормалния motion blur на малки ярки обекти. В момента питам някакви хора, обаче ми изглежда грешно и го смъквам. А иначе, за съжаление, depth of field не рендваме с depth of field, защото е твърде скъпо за сега. И нещата се правят основно в комп. Ако има такива големи такива фокусни промени, рендваме Z-Depth Pass и в комп го правят за щастие, защото ако трябва да рендваме волюметрични неща с Depth of Field, не знам. Може би с новия V-Ray, който е по-бързо, може да стане. Обаче за сега е така прохибитивно скъпо. Други въпроси? Еми, това е такъв въпрос, който е доста IT, защото има два варианта. Или всичките, или пасват след пререндването се слагат в един EXR. Винаги се рендва EXR, обаче пасват или слагат или в един EXR, или слагат в фолдери с различни EXR-и. И IT въпрос е, защото мрежата може да се оптимизира за четене или на големи файлове, на голям брой малък брой големи файлове и на голям брой малки файлове. Т.е. ако мрежата е оптимизирана за четене на големи файлове, пасовете се събират в един EXR. А ако не е, се отделно се използват. Обаче да, това е важно, защото комп хората много натоварват мрежата. Всички четат от едно място и затова е важно това нещо да се оптимизира, защото тези файлове да не са малки твърде. И да, когато оптимизира на мрежата, в един файл. Аз лично предпочитам да не са в един файл, защото файлите са наистина стават големи, т.е. ако не е изрично оптимизирана мрежата, по-скоро са в отделни файлове. Пишат се пайплайн инструменти, така че автоматично всичко да се вкара в Nuke. Т.е. имаме си custom read node, от който може да се избере shot и така натък. Т.е. shot и проект и така натък са автоматично се взимат от името на файла. Обаче той е такъв, има брауз в него, който може да си избереш точно кой рендър искаш в този custom read node и той автоматично ги, нали, взима и пасовете и така натък. И по този начин, нали, от към pipeline гледна точка е по-удобно да са в един файл. Ако ги пращате повече ръчно, е по-удобно да са отделно. Което не препоръчвам да е ръчно.
доста самоубийствено. Но и XR при всички положения. Сега още не сме започнали да рендваме с Deep. При обемите може би ще бъде доста полезно. В смисъл само там бихме рендвали Deep. Защото ще е възможно в комп да се движат неща навътре и навънка в един облак, който сега не е възможно да се прави. Така че ще може, примерно, да речем, комп хората ще могат да изваждат, примерно, нещо, което е вътре в самия облак, да го извадят по-навънка. И което може би ще, пак ще даде възможност да намерят там баланса точно между нали, там плътността на самите облаци, ще може да сменят и opacity-то. Обаче файловете ще са много, много, много големи. И ще видим какво ще стане с това. V-Ray и Nuke вече го поддържат. Сега в EXR2 се поддържа. Но още не сме го пробвали, ще видим. Ще пробваме. Други въпроси? Добре. Значи аз съм много. Благодаря много.